Слава отбеля Господа. Днес да бъде спомням така. Темата ми е: нищо в този свят не може да сравни с това, което предстои. Ще втори веднъж. Нищо в този свят не може да сравни с това, което предстои. Словото Божие тук дава нещо, Римляни 8 глава, 17-18. Говори за това, което сме, и това, което чакаме, и това, което преминаем. И буквално това е темата ми днес истина. И тук Господ Словото Божие казва така: и аз ми чада, то сме и наследници на Бога, а са наследници на Христа. Да, ако страдаме с Него и да прославяме заедно с Него. Поне смятам, че сега ще време страдания не заслужава да сравнят с славата, която се открива към нас. Тук Словото Божие казва: сега ще време страдания. Сега някакъв да изрече, защото трябва да страдаме, това е такова въпрос, който ще спрем. Но като цяло, християнството трябва да знаем, че има неща, които трябва да ги знаем и наистина трябва да знаем това, което Божие Слово да разкрива, трябва да се насърчаваме с това, което наистина Бог ни обещава. Без значение през какво преминаваме, без значение през какво ще преминем. Важното е това, което Бог е казал да го вярваме и да живеем в Него с вяра. И тук сега апостол Павел казва за Коринтяни 2 глава 9 стих. А според както е писано: който око не е видяло, ухо не е чуло, на човек съвсем не е дохождало, всичко това е приготвил Бог за тези, които го любят. А нас Бог открива това, чрез духа, който духът е издирва всичко, даже Божие злоупочина. Така Словото Божие казва, че нещо, което няма как да си го представите, няма как може нито накъл да дойде. Но всички тези обещания, които ги имаме, наистина трябва да имаш неща, които трябва да ги знаеш. Първо, ние сме Божии деца. Исус е нашия Спасител. Бог е нашия баща. Има вечен живот и наистина това, което трябва да ни дава вяра, да фалшаваме, да че през какво преминаем. Сега, ще кажа, защото наистина живеем време, което наистина в различни места по лицето на земята има гонение, има християни, които ги избиват, мисля, че беше в Нигерия, има други места по лицето на земята, стават много такива различни катаклизми. Всичко това, че времето наближава, трябва да бъдем готови за това време. И тук сега, в Яни 7 глава, Исус говори едни думи, които са думи на обещание. Моите овце шът на сами, и аз ги познавам, и те ме следват. И аз им дам вечен живот. И те никога няма да загинат, и никой няма да гърне от ръката ми. Тук на обещание се, ако не следваме Господа, ако не сме в Неговата ръка, никой не може да ни ръне от там. Но разбира се, има и такива учения казват: бен спасен, за винаги спасен. Няма такова нещо. Това, че се дошъл при Господа, това, че се покаял, иска да върши с Него, да слуши с Него. И пътя, по който вървим, не винаги е много лесен. Сега ще кажем с Словото Божие, с двама Божии служители. Това е Павел и Варнава. Те се молих за тях. Бог им казва: дадете ми за службата и пратиха да проповядат. Всичко са тук, в Деяния 6 глава, тук те проповядаха и тук създадаха нови църкви и също го укрепяваха хората, които вярваха в Бога, получаваха ги и насърчаваха, но нека бъде, какво казаха сега. Защото дойдоха идеи от Антиохия и Икония, които биха на народа и те биха Павла с камъни го издивка вън от града, като мисли, че умрял. Виждаме какво става сега. Бог ще духа си изпраща Павел и Варнава да проповядват, а тези хора ги бият, даже хората като умрял. Ще кажам тези неща. Понякога тръгнем за едно, не знаем какво ще се случи. Но знаем, че когато е с Бога, Бог им е промислял всичко. И вижте какво стана сега. И когато учениците още стояха около него, той стана. Да влезе в града, но от деня отиде с Варнава и от Дервия. Той стана и въобще се притеснил това, което е претърпял. Че биял бой, че някой умрял. Стана и положи. След като проповядва благовестието, проповядва благовестието в този град и предвиха много ученици. Върнаха се в близък стран Икония, Антиохия и утвърдяваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват във вярата и ги учиха, че през много скърби ще трябва да влязат в Божието царство. И след това им разположиха презбитери във всяка църква, се помолиха с пост, препоръчаха им и на Господа, и когато бяха повярвали. Сега думам, нямаше и нищо, че се случи. Павел го биха, първи като умрял. Събуди състоянието и положи Божия тъл. Защо? Защото той знаеше какво вярва. Знаеше кого серва и знаеше наистина, че Бог е неговия. Бог има контрол на всичко. И нещо, което те може да вижте. Помните в Деяния 5 глава, да са почти първите гонения, които имаха Петър и Йоан, когато този човек проходи, и тогава се създаде една голяма еуфория, че се радваха, но следващия миг им казаха: че ми говорите, че ми вършите неща. Тогава им казаха:
почина да проповядват в това име. И тогава после ги вкараха там в една стаечка и ги биха. И казаха така. И те когато като поиха апостолите, биха ги заръчаха им да не говорят повече в Христовото име. И ги пуснаха. А те се отидаха от Синедрена въздадане, за дето се достига да претърпят опознание на Исусовото име. И ние не престанаха да получават и да лъсат храна по къщите, че се видим вечерта. Препоръката да проповядва Божие Слово и да изпитанията. Се привиждаме при Павел, ходиха като умрял. Така наши ходиха затвора и биха ги. И казаха, почна да приказват, обаче какво стана сега? Това спря ги, не ги спря. Ти каза, те си отидаха от Синедрена въздадане, за дето се достига да претърпят опознание на Христовото име. И ние не престанаха да получават и да лъсат и в храна по къщите Исус Христос. Видим, че нищо не може да блага Терес. Ако днес, дето Словото Божие каза, ако хората говорят, камъни ще проговорят. Така че, важно наистина да имаме тази вест на сърцата си, не се притесняваме да споделим Евангелието. Като знаем къде отиваме, вижте, важно е човек да има в себе си надежда. Защото някой ще каже, добре, вярваш в Господа и какво е това? Каквото ползва? Имаш изпитания, имаш трудности, да си останали хора. Обаче нашата надежда, че има нещо там, което Бог е направил нас в небесата. Помните, когато идваха ученици при Христос и казаха, Господи, Твоето име, и до което се покоряват, болни се изцеляват. И тогава ще им каза, не следват тези неща, които са на земя. Радвайте се, че имената ви са в небесата. И самия апостол Павел пише за себе си. Филипяни, знаете, пише много ясно. И знаете, че самия апостол Павел пише там прави трето небе и той пише реално като човек, който знае какво е там. И той каза така, защото за мен да живее е Христос, а да умре придобивка. Но ако живеем в тялото, това значи плотно тялото ми и така ще да избере не знаем. Съмнатя се между двете, понеже имам желание да отида и да бъда с Христос, защото това би било много по-добре. Да остана с тази тялото е по-нужно за вас. Левшия апостол Павел каза, разумен съм и да бъда там и да бъда тук при вас. Като ние сега като хора правим всичко възможно да вложим десятата земя, колкото може, разбира се, прави нормално. Обаче апостол Павел знаеше кого е вера, знаеш кого следва и знае къде отива. И нямаше проблем да каже, аз искам да бъда там. Сега, Павел и Варнава, това е наистина много от тези хора, бяха спатени от духа да проповядват Словото Божие. И те го правиха, разбира се. Ще сега тук първо, тя член Села, отива до 6. И в Икония те влязоха заедно в юдейската синагога и така говориха, че повярваха голямо множество идеи и гърси. Виждаме, когато се движим от Светия Дух, имаше наистина плод от делото им. А непокорите на Божието учение и идеи подбудиха и разразиха духовете на езичниците против братята. Но пак те преседяха там доста време и дружно говориха за Господа, който свидетелстваше за Словото на своята благодат, даваше да стават знамени чудеса. И множество да се раздвои и не бяха судеите, други са апостолите. И когато се породим, стремеш езичниците и идеите с душата си да ги опозоряват и да ги убият с камъни, те се научиха и избягаха и т.н. Винаги, когато има Слово Божие, има винаги хора, които имат конфронтация, които няма да вярват. Ще има други тип хора, които пък ще им харесат това, което говорят. Ще кажат, не искаме наистина да вярваме. Това е било винаги. И наистина, никъде сега трябва да бъдем готови за всичко. Веднага казваме, ние говорим, а те никой не вярва. Вижте, нашата цел да говорим сега. Самия нашия Господ Христос, когато проповядваше, не всички вярваха. Той беше Господ. Въпреки това имаше хора, които вярваха, имаше хора, които следваха така да е чудесата, имаше други, като следваха да го опонират. Но това не блага Терес. Нито пък го спря. Така че от нас иска да продължаваме напред. Но това, което е важно, вижте, в Тимотей казва така. А ти си поседал моето учение. Поведение, прицелна точка е вярата ми, дълготърпението, любовта и твърдостта. Тук пише апостол Павел към Тимотей. Гоненията, страданията, какви неща ме сплотяха в Антиохия, в Икония и Листра. Какви гонения издържах и от всички тях ме избави Господ. Но и всички, които искат да живеят благочестиво, Христа Исуса ще бъдат гонени. А всички човечи избавници се лъжат повече и повече, като мамят и бъдат мамени. Виждаме тази страна. Той да съчават за проповяда. От това ще има къде изпитание, от това ще има лъжеучение. Но християнството трябва да продължава. И тук специално не дава в Деяния член Села модел на апостолите, който продължава и днес, който има сила и днес. Първо, проповядане на Евангелието. Второ, получаване на вярвите и тъй основание на укрепване на църква, на нови църква, малка е така. И ролята на църква е точно това. Без значение колко е малка, колко е голяма. Целта е да проповядва Словото Божие, да се говори и да създават нови общества. Това е целта на нещо.
И сега има един въпрос, защо пътят към небето има скърби, но се изпитания? Това е много важно наистина. Нека да не тръгнем след Господа, защото това е тези неща. Трябва да знаем къде живеем, кой е князът на този свят и откъде тези неща. И наистина, първо като кажем, че изпитанията, сама дума изпит, спомням с тези неща, в сама дума изпит, това е изпит на нашата вяра. Бог допуска преди изпитания с цел да ме опита, да ме окрепи, да направи по-твърдим. Но като цяло скърбите, трудностите, изпитанията, това са неща, които са пъсна в християнския живот. И човек трябва да разбира, да има ясно да разбира за тези неща. Първо, в Матия 11 глава, Словото Божие се казва, елате при мен, всички вие, които се отръвни, ще успокоя. И ще имате покой на душите си. Това е истината. Обаче, идейки при Бога, четем Словото Божие, разсъждаваме, живеем и виждаме, че освен мира с сърцата и спокойствието, идват и тяготите. И на псалмите така, Псалм 19. Много са неговите праведни, но Господ го избавя всички тях. Значи, не казва, че няма да има неволя, не казва, че няма да скърби. Ще има, обаче Бог ме избавя, това е насърчително, разбира се. Значи, какво да преминаваш, знаеш, че Той няма да остави. И тук да в контекста на словото така. Праведните викат и Господ ги чува. И от всички им беди ги избавя. Това е насърчение, разбира се. Значи ще има беди, ще има трудности, но Бог има силата да избави. После казва така, Господ избавя душата на слугите си и никой, който опова на Бога, на него няма да бъде осъден. Вижте, много важно да разберем, че целта на Бога за човека е спасение на човешка душа. Не е толкова да бъде успешен, благоуспешен, богат, проспериш. Без значение да живееш богат и беден. Това няма никакво значение. Моите богата ще Лазар. Богата ще беше много богат, Лазар беше много беден. Ама когато се отяха там, видяме кой получи. Така че това, което виждаш на земя, това не е толкова важно. Важно е друго. Важно е да имаш Христос в сърцето си. И сега, още прочитам още няколко стиха, така. Псалом 50-15 казва така. И призвивам ден напас, и аз ще избавя и ще я прославиш. Когато Словото Божие каза теготи, скърби, напасти, гледам се, даже в Псалом 20 казва, когато наш там пред мрачна сянка, значи това са неща, които ще запъсват нашия живот. Никой не иска да бъде там. Но така че преминах през тези места, знаем, че Бог е с нас, Той не предупреждава. Защо? Защото княза на този свет страна. И ако ние вярваме в Господа, нашето пане е Бога, това е нормално. Обаче, тя знае, че както има Бог, който иска да нас спаси, така има дявол, който иска да нас погуби. И това са реалности. И зато, когато четем Словото Божие, и когато идват изпитанията и трудностите, знаем, че наистина има враг, но винаги може да се противостоим срещу врага с вяра в Господа и с това, което си Бог обещава. Словото Божие казва, никак не е оставя, никак не е забравя. Този, който е вас е по-велик, този, който е свет. Има нещо, което в нас Бог не е дал сила, дал ни ресурс, се противопоставяме на всяка сила на врага. И тук много казва така, да ми яснота. Аз вече нямам много да говоря, каза Исус. Защото иде княза на този свят, той няма нищо в мен. Значи много важно, княза на този свят да няма нищо в нас. Да няма претенции към нас. Цяла дума, защото ако човек върши грях, продължава да живее в греха, продължава да върши това, което е жил преди, реално той е негов. И дявол има претенции. Той е негов. Но когато човек наистина се отръси от си неща и каже, Господи, аз съм твой, искам да бъда с тебе. Тогава, че дявола може да изкушава, може да се направи много неща, но ще дойде и ще отиде. И в първо едно 15-19 така, знаем, че ние сме от Бога и целият свят лежи в лукавия. Наистина е много неприятен стих. Целият свят лежи в лукавия, говори за духа на този свят, антихрист. И всеки един човек, който е без Бога, реално е подвластен на този другия, на рогатия. И сега много хора казват, ама той е добър човек. Да, много добри хора има, които ще да падат. Не, че са търсят добри. По това, че не са приели Господа, по това, че не са отиват благовестието. И сега вижте когато не дойдем при Бога, какво прави Бог? Ефесяни 2 казва така. И съживи вас, когато бяхте мъртви, че вашите престъпления и грехове, в които се ходили с някого според вървеждането на този свят, по княза на въздушната власт, на духа, който сега действа, светните покорството. Сега, но всеки един човек без Господа е бил там в слуга лукавия. Обаче, сега, идвайки при Господа, вече ние ставаме християни. Какво трябва да знаем сега? Християните не са този свят. Значи нашето благоуспяване, благополучие и снабдяване не зависи от този свят, зависи от Бога. В Словото Божие казва, само 3 казва, млад бях, остарях, не видях праведно оставен, нито от този здраво си хляб. Така че Бог има ангажимента за своите деца. И наистина трябва да живеем с вяра в Господа. Без значение какво става около тебе като икономика, като държава и като... Знаем, че Бог няма да остави, Бог няма да не забрави. Писание, в Йоанна 17 казва така. Това е молитва на Исус за неговите ученици, а реално за тези, които вярват след него. Каза, аз им предах твоето учение
и света ги намрази, защото те не са от света, както и аз съм от света. Не се може да ги гнеш от света, но да ги пазиш от лукавия. Те не са от света, както и аз не съм от света. Осъди, че истината, Твоето слово е истина. Както ти прати мене в света, така и аз пратих тях в света. Така ли реално, че целта на верващия не е толкова да стоят някъде и стават все по-велики. Целта е да достигнем до хората в този свят, защото това, което е ценно не колко ще притъбиш. Много нещата, които проявиме, те ще станат с земя. Повечето, които ще щи в небето. Словото Божие казва, цялото небе се радва, което няма сега е. Цялото небе се радва. Това, че да придобиш някой за небето, това е нищо съкровище. И така, това трябва и нашата сила. И сега, има неща, които съм така, никой не трябва да забравяме. Първо, кои сме ние? Първо, ние си Божии чеда. Без да че през какво преминаваш, без да че какво става с тебе около тебе. Ти си Божие дете, но освен това, което Бог казва. И на 20 казва така, а на мен, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. Да не го казваме ние, защото така искаме, това казва Бог за нас. И ние го приемем с вяра. Във 2 Коринтияни 5 казва така, ако е някой в Христа, той е ново създание. Старото премина, ето всичко става ново. Разбира се, като към старото премина, това е че в един Македония всичко е станало извеш. Божието е ново. Някой се казва, много малко проблеми са едната същите проблеми същите. Да, така става за новорождението в нас. Че става нищо ново. Това много тежко е, че на нови да ходим в нов живот. И понякъде това, което е вътре в тебе, става и вън от тебе. И това става от Бога, разбира се. Второто, къде е нашия истински дом? Значи тази земя, човек идва, създава си дом, иска да място, къде живее. Но хубаво е да помислиш във времето, когато вече няма да си тук, ще бъдеш на друго място. И хубаво е наистина да знаем къде отиваме. Филипяните 20 казва така, нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасителя. Там на небето. Сега може да не го разбираме, обаче Исус насърчаваше своите апостоли в Йоанн 16 така. Дома на отца ми има много обиталища и ето аз съм да приготвя място. И като направя място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Това е истината. Сега самите апостоли, знаете как всички от тях преживяха много катаклизма в живота си и гърбяха Исус Христос. И след като трябваха да проповядват. Но ето, Стефан го биха с камъни, Яков безглавиха, после Петър беше разпънат така злата надолу. Почти всички от тях имаха своите трагедии. Но вярата в Бога е тази, която ги върши напред. Така че не трябва да гледам това, което става около нас. Трябва да продължаваме на Господа. И сега как да живеем в този свят? Все по-малко свят така да не са. Нали живеем в този свят? Как да живеем? Защото нали сега знаем Словото Божие, знаем Божите изисквания, бъдете така святи, както са свят, но понякога не е трудно. Обаче апостол Петър каза така, възлюбени, живейте като пришелци и чужденци на света. Това значи? Хора, които преминават и заминават. Значи, на тази земя няма нещо, което да ме държи. На тази земя ще казваш, що ето. Да, нормално да работиш, гледаш семейство, прехраната да имаш, да можеш да сметките, но реалната цел не е да ставаш много велик на тази земя. Реалната цел е да бъдеш там. И целта на Бога е да заведе там. И наистина трябва да знаем, че на тази земя преминавайки не трябва да се оставим да примчим в този човек толкова много. Апостол Петър каза така, възлюбени, умоляваме като пришелци чужденци на света. Тоест не е нашето място, да видите. И наистина е важно да им вярваш. Така и дали Тимотей, апостол Павел беше към Тимотей, това са много силни думи. И някой ще казва, той как е живял Павел? Само става да задоволял, да. Той просто не е чил нещо, че трябва да има палати и нещо друго. Той каза така, защото нищо не смени в света, нищо може да не се нещо. Ако той им прехрана облекло, те ще бъдат доволни. Ако там те забогатяване и пак, изкушение, разни примки, купа и страсти, които попречат човечество развиление и погибел. Виждаме, така дава крайности. Ако човек иска много неща да има, после тръгва с много, занимава с много неща и каже, губи целта. Реалната цела, Богът заведе в небето, това е истината. Сега, в Йоанна 15 глава, най-много това предупреждава. Не сми негови, да. Наистина той казва, ви не си от този свят. Обаче преминавайки през тази земя, вижте, Словото Божие да предупреждава какво ще бъде отношението на този свят към нас. А ако светът мрази, знаете, че мене преди вас е мразил, това казва Исус Христос. Ако бяхте от света, света ще да не би своето. А поне си от света. Но аз избрах от този света, за да светът мрази. Помня думата, която ви казах, слугата не е по-голям от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако се пазят моето учение, и вас ще няма пазят. Но ще ви сторят поради моите име, защото не познават онзи, който ме е пратил. Сега дума, всичко, което преживя Христос, било като гонение, като на кръст най-вече, като мъки, създание. Реално, това е отношението към църквата, това е и днес. На разни места има гонение, на места има палят църкви,
Да, тези неща стават. И това е реалността днес. Но това не трябва да отдалечава християните от вярата. Напротив, какво да става, знаем, че сме негови. Сега християните изпитанията, искам да кажа нещо така. Сега изпитанията идват да изпитат вярата ни на Бога. Искам да кажа така, ако няма изпитания, човек ще живее така прекалено спокойно. И едва не, когато човек има всичко и е спокойно, много не се допитат до Бога, казва всичко е за какво търся Бога. Обаче, когато дойдат изпитанията, тогава наистина човек осъзнава, че има така необходимост с него и тогава прекара повече време с Бога, точно в тези изпитания. Обаче целта на изпитанията е не да не съборят или да направят по масата, целта е да направят по-твърди. Както и не иска да го прави, да бъде такива малък, иска просто да го възпита, да го направи по-твърд, да бъде готов за живота. И тук после казват Словото Бога така. Ще ти за голяма радост, братя мои, когато падате в разни изпитания. Сега думам, тези изпитания Бог ги допуска. И той има цел. Когато знае, че изпитанието на вашата вяра възвежда твърдост, а твърдостта нека извърши делото съвършено и да бъдете възсъвършени и цели без недостатък. После блажен он е човек, който се тръгне изпитанията, защото като бъде одобрен, ще приеме за венец живота, който Господ е обещал на ние, които го любят. Виждаме, че има изпитания, които човек се обучава, което става по-твърд и накрая идва време, когато Бог дава наистина отговор на изпитанията. Сега, изпитанията, разбира се, понякога идват към негативно в нашия живот и не винаги човек готов за това, което става. Ще дам ви пример с Авраам. Когато Авраам трябваше да даде сина си, Бог не му каза, Авраам не се притеснява, това е изпитание от мен. Няма страшно. Той не му каза така. Той каза, дай сина. После може да кажа, Йосиф, знаете Йосиф как беше спусващ с него. Имаше видение, после братя го намразиха, фърлиха в рова, оттам го предаха при мадиамците, дома при Ефри, оттам затвора. Виждаме колко много неща. Обаче за миг не се отдели от Господа, Бог беше с него. Така че изпитанията имат за цел да подготвите за по-високо. Мога така. Ще кажа защо. Йосиф, погледнете сега. Йосиф прекара 10 дни в дома на Петефри. Научи се на икономика. Цял семейство беше него деце. И в пример, това, което знаеше като там, беше обучен да управлява наистина нацията там на форма на Египет. Така че Бог знае кога през хода приведе да подготви за нещо наистина повече в нашия живот. Сега, изпитайте, вижте в Тимотей, знаете в Петрово, знаете, Словото Божие казва така, в което спасение се радвате и за малко или малко, ако трябва да скърбите, ако приемам разни изпитания. С цел изпитат нашата вера, което е по-скъпо ценно златото, което гине, да пак се изпита чрез огън, да излезе за похвала и слава и почест, когато се яви Господ Христос. Дали в 4 глава каза огнено изпитание. Това значи нещо, което наистина не е приятно нещо, обаче дали в неприятни неща Бог продължава да бъде с нас. И трябва да има отношение към това, което преживяваме. Казва така. Възлюбени, всичките на огнено изпитание, което дохожда върху вас, за да ви опита, като ще случи нещо чудно. Но радите се заедно с това, че имате общение в съзнанието на Христа, за да се радите премного и когато се яви Неговата слава. Значи Бог допуска някои определени неща с определена цел в нашия живот. Но, знаех, че Бог е с нас и потребен да остави. Казвам, Господи, нека бъде Твоята воля. Помните, апостол Павел имаше една плата. Каза, 3 пъти се молих на Бога. Господи, махни този ден, Господ към каза, доволна ти е моята благодат. И никой не пише в Библията, че апостол Павел трябва да е махнал Бог. Никой не пише. Помните Яков, когато имаше борба с Бога, остана се каза цял живот. Така че, кодека, има много неща, които не е да не разберем, но знаем, че всичко е така, според Божията воля, Бог е така и промисъл наистина всичко. Но нещо, което трябва да знаем, че Бог дава според силата на човека и това е много важно. Коринтите 10 казва така, никакво изпитание не ви е посилно, освен това, което може да носите. Но верен е Бог, за нас изпитание да бъде изходния път. И важно, и самия апостол Павел, че той много пъти каже, макар че преживя много неща, това не като убит, други са го биеха. Ако ще Коринтите ни, Галатяни, взе копи са и своя живот. Но никога не се обесърчава този човек. Винаги е продължал напред. Да, Коринтите ни каза, вече бях на място, вече иначе ще умра. Така бях ходен. Обаче събуди се и положен. Така че Бог знае, Бог дава сили. Сега, важно е сега, като апостол Павел, да не се обесърчаваме и да кажем, след като наистина Бог е с нас, Божието е в нас и ние сме Негови, какво да минем, ще продължаваме напред. И тук това са един от последните си, които ще прочитам. Затова ние се обесърчаваме. Но ако да тлее външния на човек, пак вътрешния всеки се подновява. Виждам, че важното е за небето не е това, което е вънка, това, което става вътре. И каза така, защото нашата преживна лека скръб произвежда повече и повече една вечна тежна за нас.
които не гледаме да видим тези неща, но да не видите, защото видим съвременни, а да видите те вещи. И в изпитанията много важно да разберем, че ние не сме сами и си винаги до нас. Помните Исус Христос, когато беше своите апостоли, според Евангелие на Матея, последата бяха това. И ето аз съм с вас през всички дни до свършека на века. Нека Бог да нам благослови. Нека се помним сега. Брат, не се помни,